И така, хора, здравейте и добре дошли. Днес, както виждате, ще започне една нова поредица на House Flipper. Ако не знаете какво представлява тази игра, в тази игра може да купуваме къщи и може да ги обзавеждаме. Така че да, добре дошли. Днес ще играем House Flipper. И преди да започнем, харесайте това видео и се абонирайте за канала с камбанката, за да получавате известие, когато кача ново видео. Значи тук каква е мръсотия, обаче чакайте да почистя добре. Тук това явно ни е работния лаптоп. И както виждате, съм си взел всички DLC-та в тази игра. Добре. Ами, добре хора, готови сме с този имейл. Ето, както може да видите, вече много по-добре да се получи. Cleaning the garage. Сега ще чистим мръсен гараж. Да. Сега ще чистим мръсен гараж, хора. Ами добре хора, тук сме, нека да видим сега какво представлява този гараж. Да, това ще го спидъпна. Ами добре хора, както виждате, тук се получи много хубаво, вече чисто, даже ще подредих колелата. Нека да отиваме към следващия имейл. Обичах това, което е да продавам предмети. Значи да, тук ще спидъпна също. Еми хора, както виждате, вече изчистихме навсякъде. Тук съм изпуснал. Да, ето тук съм изчистил и тук съм изчистил, в коридора съм изчистил и тук съм изчистил. Значи сега трябва вече да боядисаме. Така че слагаме тук боята и трябва вече да почнем да боядисваме.
Еми добре хора, както виждате, сега трябва само да купим, ето тук, трябва да купим едно легло бебешко. Трябва да купим един такъв шкаф, който мисля да го сложа ето така. Това мисля да го сложа ето тук. Тези барбарончета мисля да ги сложа да седат ето така. И за цялата тази работа ще получим 5000, което не е малко иначе. Сега, както виждате, да направя една близнавска мисия. Не мисия, по-скоро ще стане веднага. Както виждате, сега е 4 трябва с нещо, трябва да постигнем някакво лавета, така че нека да започваме. Еми хора, както виждате, вече съм готов, мисля, че се получи доста хубаво. А сега нека продължаваме. Косим трева. Значи първото, което трябва да направим е, че трябва да си вземем ето така една тревичка. Добре, може би не толкова голяма. Добре, да кажем, ще вземем L. Добре. Ще взема L тревичка. Добре. Тук ето тази тревичка, ще я описа. Така, сега трябва да взема това L отново. L размер. Добре. Така. Сега трябва да сложим едно M-ето така. Така слагам едно M-ето по този начин. И едно S мисля, че ще ни стигне. S. Оп, идеално. Това S ще ни стигне идеално. Гледайте са. Идеално. Супер сад, трябва да пусим трева.